с битовете, така ми се струва, щом започва веднага с 1000 и нещо. Битовете река се избукат, обаче трябва и аз да избукна с една първа позиция като за начало. Еди шибача! Ох, как ги шиба! О, какъв хупинг само. Здраво ги шиба! Все още не съм в кабинка и това много ме радва. Мен па ме радва, че съм втори. И спартачето сега ще ми пусне. И като му вляза... Това си създание, Леле, още 1200 бит, не мога да го прочита, обаче брат. Чакай малко, не оцери момента. Точно сега не мога. Леле, дарал те фрасне. Е, не те фрасна. Теям, нига. Не. Ох, за малко. Щях да отнеса и знака и този пред мен. Аз съм пети, бе. Аз си мислих, че съм по-назад. Е, брат, сега ще се блъснем. Не, чакай. Окей. Какво стана, бе? Майко, мила. Иде ли това къде ми изфърли, бе? Yes! Yes, bitch! Айде! А, стига, бе. Човек, това ме изхвърли на майната и си изпуснах и чекпоинт и всичко живо. Браво. Оу, да, бебе! Аз тези упинги ги направих на... Не на first person. Аз на first person ги направих, аз не мога. Аз съм ретард. Затова съм първи са. Уу, дай жега! Айде! Леле, вълна! Ох, добре, прескочих я. Фифа ли ще има? Оле, брат, чакай малко! Ами да, по-късно ще направим фифичка. Леле, разкарайте се, бе, вълни, какви са тия приливи тука? Мале, първо състезание, ако завърша първи! Успех това състезание, мале! Мерси, бро! Лав за теб! Хиляда и няколко, какво става отново, започват? Let's do it, in first person. Айде! Ох. Мале! Право в целта! Фрас! Оле-ле! По това ли трябва карам са? Фак! Тука да не бързам много, защото тука се фейлва. Ох! Добре, не се сбутахме, да поне за сега. Тук ли сме мафия, what the fuck? Още един такъв! Кво става? 1170 бита! Право за те, бро! Оле, още едно такова са завъртулки, окей. Ще се справим. Монстър е зад мен! Ей, свърчах! Монстър е, тук ми прахта, брат! Дишай там! Дишай чернилката! Аз се свърчах. Леле, какво е това буренце, бе? Аз стига, бе, какво ми става, бе? Усещам... Усещам най-яката си реплика на света сега. Всеки момент. Само два чекпойта. Ууу, да! Леле, мале! Храни някого пак! Бро, мерси много много за теб, чай са! Finish it, bitches! Оу, да! Айде! Всички, унищожете монстъра. Осигурете ми първото място. Остават ми 10 победи до 300. Искам и аз да се включа в Build Battle-а ми. Брат, ти се включи! Build Battle-а, оп, това се мога да чета. Компилацията какво включва? Де не знам какво включва, брат, не съм я гледал. Сега ще гледам за първи път. Защо ми игнорваш, аз мислих, че съм единствен. Ох, ти си единствената мумия тук, ама... Let's go! Леле, хазарта се включи с 800 бита! Holy fuck, еди ще бачаме! Отнесе току-що! Така, пето място! Еди, защо си толкова лош, ма френд? Какво ти направих? Хазарта е мъчлив за теб, бро! Не мога да прочета какво си написал, ама след малко ще видя. Така, отирахме тука в... нищото. Четвърто място! Окей! Ох, за малко да извърча. Да, видях. Ето го! Не! Не ме докосвай! Не, бе! Ама научи се да взимаш за моите! Ама ти ме засичаш, ти не може да ти взимаш. Какво ме бута, Патос? Човек,
ОМГ. Ти ме засече, бе, човек. Не съм. Да, не си. Файрхекс се научил ме бута и тоя път няма да му проста. Защото аз с него съм му казал 1000 пъти да не бута нарочно. Яде как се взима за боя? От към те да знам как. Аз и ги мога. Можеш не вещи ти. О, я. Меш из буст не може да минеш, мага. Какъв буст, бе? Аз не съм... Аз не съм за теб, това е Файрхекса. А. Гледай ги, гледай как се блъскат, аз си го взех пер... Перфектно си го взех. Ето ка, кой му удари, бе? Файрхекса, кой му е? Браво, че си шофьорче. Седми. Леле! Спартака как бутна лудия направо евала. Умрете, фа... Монстра ги кълне. О, чайте, стари модълчета, пичове, не чирвайте! Не мога да видя какво става. Положението е напечено. Гледай как ги взимат, бе, те се блъскат на всеки шибан завой. Гледай го, пайтоя, нашия! Какво правиш, бе? Аз не съм... Нито веднъж не съм се ударил! Пето място, айде! Еми, finish him, bitches!